Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Така, след една средно дълга пауза отново съм завръщан към снимането. Защото ми се доснима пак и ето ме отново. Така, отново съм в градинката и днес е ред да я поливам. И съм започнал да дори половината е полята. Сега се пълни бидона за пореден път. Толкова време не съм снимал, че слънчогледите цъфнах. Ето ги. Страхотни слънчогледи. За първи път гледам слънчоглед. Съм посадил, но мисля, че добре се получава. Изобщо и да си нямам какво се прави. За сега цъфти. Ето тук на един е опаднал цъфтеца. Не знам поради каква причина. Ето този. Но иначе си е добре. Може би ще зрее, не знам. Това ми е за първи път да ги гледам и нямам си на идея какво се прави. Много с тях. Така, и другото по-интересно, което има в градинката, е, че тази година, преди 2 месеца посадих дини и пъпеши. Пъпеши няма още, но пък имам бейби диня. Ето я, дребосък. И тя ми е за първи път, за втори път, но за първи път не стана нищо. Ето и тук има една малка, където ще сложим едно камъче, да не е на земята. Евентуално за днес, ако стане. Няма да е лошо. Така. И всичко е супер. И тези слънчогледи почти са готови да цъфнат, да се разтворят. Доматките, черито добре расте. Всичко е супер. И тиквите стават вече доста големички. Дори има и малки черита, които са започнали да се оформят. И така, има и краставици вече, и чушки. Има вече малки, но ги има. Дори и царевичката вече стана доста голяма. Ето и нея. Не е малка. И краставиците по-скоро. Защото това са краставиците. Ето и тази съм си оставил за семе. Което е. Има и тук тръгнали. И тук по-нагоре. Цъфтат. За сега са на такива някакви импровизирани стойки. Или защото му забрах заглавието на това нещо. Ето и тук краставичките. Също съм им направил някакво скеленце импровизирано. Дори сега ще го така и премотавам, за да могат да си растат нагоре. И мисля, че имаше и краставички. Това са краставичките. Корнишон. Да, ето. Бейби корнишон. Всичко е супер. Дори и тези двете огнища, които не бяха никнали, ги пресаждах и ето ги тех. Тук и ето там. Доматките и те са супер, даже са за превързване в момента. И трябва да мина да видя за колтуци. Защото мисля, че доколкото съм схванал, трябва да е ето това нещо тук. Не толкова. Ето това нещо. Което е израснало. Да, съм го схванал. Иначе има и доматки.
Ето. Тук не е малък. Има и там. Цяло не е зле. Картофките са малко джунгла. Боба и той има доста добре. Ето ви този малък, който е без бобовиците. И мисля, че е доволна работата. Тази година горе-долу добре съм се справил, поне според мен. Ето ги тиквичките, които бяха супер малки. Дори вече имат и тиквичка. И цъфтат. И трябва сега ще ги полея и тех. Ето тук има. И то доста добре. Аз мисля, че няма и да тръгнат. Я да видим и това. Мисля, че имаше тук и тази. Да. Ето я. Което е супер. Тук слагах червено цвекло, но най-вероятно може би и да не се получи. Ето го и лютия пипер. И той има чушки вече. Ето я. Една и мисля, че някъде имаше още една. Да, ето. Ето и тук има. Вече започва да има на доста места. А ето и тук едно бебе. Да. И като цяло мисля, че добре се получава градинката за сега. Аз съм доволен. Като за начинаещ не е зле. Според мен. Сега ще взема да превържа доматките и да ги поуправя малко, докато се напълни бидона. И после ще пусна да полея, да видя до къде ще стигна. Така. За сега всичко върви супер. Добре. Оставям камерката и ще превързвам домати. До после. Хайде. Чао. Така. Сега започвам. Между другото забравих да спомена, че използвам канап за превързване на доматките и на крафтовици и всичко. И сега ще започна да ги оправя.
Здравейте! Включвам се след известно време, след последните кадри, които сте гледали. Но моята непредвидена почивка, която си дадох, мисля да свърши. И сега отново мисля да започна да снимам по-редовно. Затова сега продължавам с видеото и днес ще съм отново в градинката. Ще се захвана с брането на Боба. Ето го и него. Той вече е готов. И му е време да се берем. Има, може би, някоя зелена чушчица, но за сега е добре и има много готов от него, който трябва да се обере. И с това ще се захвана днес. И също така и съм пуснал да поливам. И да, това ще трябва да свърша за задачка. То вече е след обяд и няма кой знае колко много време за други работи. Да не кажем, че изобщо няма. Но и това не е малко. Така че дойдох да нахраня и кученцата, както всеки ден. И започва да ми се снима доста вече, затова ще се постарая да снимам и различни неща. Някакви. Горе-долу имам някакви идеи за сега, но все още го обмислям. Добре. Значи оставям камерата и започвам да бера Боба, за да мога да се справя с него днес. За събирането му, може би в скоро време ще го бъра и всичкия. То горе-долу вече някои неща ще започнат и да се берат, да се прибират. И така, общо взето. Градинката върви добре за сега. И съм доволен от този малък експеримент. За пореден път. Мисля, че горе-долу схващам вече как стават нещата, така че мисля и занапред да си съдя градинки, но ще се постарая да съм малко по-подготвен, като например да си сложа капко напояване, защото много по-удобно е с таймер и с капково е супер. Мисля, че ще е добре, не съм пробвал това нещо, но ще мисля 100 пъти по-добре, отколкото да поливам с маркуч. И така, което е напомняне за до година да си взема. И друго, какво мисля да кажа, не знам. За сега ще това, пускам един бърз кадър, докато бера Боба и ще се включа след това да покажа колко съм набрал. Има и краставици за бране, така че и тях ще трябва да обера. Те не са много, но все пак има. Което е добре. Добре, оставям камерата и ще се включа, когато съм готов с Боба. Вече съм го обрал. Хайде до после. И така, здравейте, включвам се отново, за да покажа докъде съм стигнал с брането. Вече съм готов, обрах го всъщност. И не остана много, но
си е още зелен. Не е точно зрял, така че го оставим за сега. Може би мина около час, откакто започна с брането. Той не е кой знае колко много, но си отнема време. Така че съм готов и съм доволен от резултата до тук. Мисля, че са около 60 огнища, ако не се лъжа. Не знам. Мисля, че беха около 100 общо всички, значи трябва да са около 60 някъде. Така че аз съм много доволен от свършената работа. Днес и полях и също си обрах и боба преди да го събирам зранце по земята. Така че е супер. Всичко друго върви много добре и съм доволен за сега. Така, ето колко набрах от боба за сега. Ето това чувалче, тази щайга и ето тук малко краставици. Имаше и краставици, което е супер. И доста също са започнали да връзват. Така че ще има. И корнишоните започват вече. Може би малко късно или сега има времето, не знам точно. Но има. За сега чакаме да станат за бране. Вече горе-долу и доматките започнаха да зреят вече, което е супер. И продължавам напред. За днес толкова. Той деня вече свършва. 8:15 и 20 вече сигурно. Приключвам за днес. И приключвам и видеото тук. За сега и ще се включа отново другата седмица. Добре, благодаря ви, че гледахте видеото до края. И ще се видим другата неделя. Само че не знам дали ще е в 9 сутринта, защото може би ще съм на работа. Но все пак ще гледам да е в неделя по някое време. Добре, благодаря ви много за гледанията и ще се видим отново. Хайде, чао и приятна и слънчева седмица!